с тестите на закъснение или там 13. Просто да отдадем слава на този, който е. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единроден син, да не погине нито един, който вярва в Него. Тая седмица имах едно съветване и помолих човека, с който си говорихме, да разбира Библията простичко. Простички неща Бог ни е дал. Едно от тези неща, простички, е Божията любов и Божията милост. Всичко, което противоречи на тези работи, тези две неща, Божията милост, Божията любов, Божията справедливост, Божията суверенност, не е от Бога. И вижте колко е простичко. Стига да си преживява божественото докосване, а не да си жертва на религиозна заблуда и опиум. Защото когато имаш божественото докосване на Рождество и Възкресение, тогава ти имаш разбиране за Божието естество. И не губиш това разбиране, защото постоянно се стремиш да се върнеш при това, при Него, да се върнеш при помазанието, да се върнеш при божественото докосване, да бъдеш отново и отново и отново докоснат от божествената милост. И моля ви, слушайте хора, които ви разказват такива опитности, които ви разказват как Бог ги е докоснал. Понякога тези разкази изглеждат смешни, защото човешкото тяло по различен начин реагира на свръхестественото. Но проверявайте дали са истински. Чрез Духа. Затова нека тази сутрин отново да се спомним за оня, който дойде заради милостта си. Да ни изцели, да ни възстанови и да ни укрепи с мощната си ръка.
Слава да бъде на Бога, можем да седим на нашите места. Нека Божията благодат да ни води и да ни насърчава. Вярваме, че днес имаме едно помазано и благословено божествено присъствие между нас, защото Бог ни е посетил. Слава да бъде на Бога. Бог ни е посетил. И обикновено ви казвам, обърнете се наляво, надясно, за да се поздравите. Сега казвам, обърнете се към небето и кажете: Господи, благодаря ти, че си ме посетил. Господи, благодаря ти, че си ме посетил. Слава да бъде на Исуса, слава да бъде на Бога. Нека отворим Библията си на Лука, 17 глава, 26 стих. Лука, 17 глава, 26 стих. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде и в дните на човешкия син. Последно време забелязвам едно постоянно и необяснимо безпокойство с хората, които се срещам. Не само вярващи, но невярващи, бизнесмени, не само бедни, но и богати. Не само хора в частния сектор, но хора работещи в държавния сектор. И това безпокойство ражда неправилни и погрешни разбирания. Ражда неправилни човешки взаимоотношения. Искам да ви попитам, колко от вас последните 6 месеца са си загубили работата и не са си намерили такава? Могат ли да стигнат ръката? Нямате още работа. Бъдете ми се, аз имам работа за целия китайски народ. Има доста сериозна дисциплина. Двама души само си дигнаха ръката. Обадете ми се, ще ви намеря работа. Малко е строга дисциплината, но имам приятели, които имат бизнес, фирми. Ще ви намеря работа. Само двама души. Всички останали си имат работа. Или пенсия. Вау! Колко благословена църква. Може и отново да кажем: Господи, благодаря ти за снабдяването. Айде да видим следващото нещо. Колко от вас последните 6 месеца заплатата им е намалява? Един човек. Двама, трима. От цялото събрание двама души няма, са загубили работата си, макар че имат възможност веднага от понеделник да започнат, сигурен съм. Гарантираме, че ще ви намеря в някой приятелска фирма работа. И 4 човека им е намаляло приходи, само намаляли приходите. И сега няма да си дигате ръката, но нека всеки от нас да се замисли колко от нас последните 6 месеца много често са се чувствали обезпокоени, разтревожени и уплашени за бъдещото си материално снабдяване. И ще разберем, че проблемът е не икономически в момента, а духовен. Защото има, не знам по каква причина, не вярвам в конспирациите, макар че от вчера почнах да вярвам. Но по някаква причина някой има интерес да нагнетява усещане за криза. И това е духовно нещо, духовна битка, и християните трябва да разпознаем това. Това безпокойство, приятели, ражда ужасни неща. В църквите ще говоря. Скандали и проблеми между вярващите, проблеми в различни църкви. Миналата неделя беше един пастор тук и ми разказа страховити неща. Една църква от 50 човека останала на 8 човека, разделена на 4. Днес сутринта получавам имейли, в които пастири се бият един друг с имейли, защото един пастор от 300 км отишъл, за да се бърка в работата на
пастора, който е на 300 км. И нарочно ви говоря за пастори и църкви, за да разберете, че проблемът е много сериозен. Като го апликирате върху вашия живот, ще видите, че това безпокойство, ако му се даде шанс да прогресира, ражда ужасни и неправилни неща. Между другото, той е този екскурзиант и тук се опита да направи някои работи. Какво правим? Ние сме християни, които прозират истината и се укрепват в Бога, или сме лашкани и блъскани от ветровете, съмняващи се хора, които не знаят в кого са повярвали и не са уверени, че той е силен и знаят, че той няма да ги опазни. Аз проповядвам и съм на християни и съм християнин, които знаят кого са повярвали, уверени са, че той е силен и каквото и да стане около нас, Господ няма да ни остави, ние няма да се поклоним на образа на страха, ние ще се покланяме на образа на Божията любов. Църква Светлина на света, 90 годишна история, винаги е била пример за отстояване. Имало е случаи, в които 171 човека разсърдени, не по мое време, слава Богу, 171 човека разсърдени са си вземали шапката и са правили нова църква. Но ние сме стояли за истината. Ние умоляваме всички, които са се покаяли да заповядат и да дойдат при нас, но ние не искаме хора, които са повярвали в други църкви или пък имат място в другите църкви. Ако нямате място в друга църква и ви гонят от тая църква и не се чувствате добре, вие сте добре дошли. Ние сме гостоприемни. Но трябва да приемете нашите стандарти, нашите разбирания, нашата любов, защото това сме ние. Ние имаме идентичност. И нашата идентичност е Божията любов. И приятели, аз разбирам, че дявол в последно време атакува личностите. Тази сутрин повече няма да ви говоря за църкви, пастори или за общества, конспирации, политически и прочее. Ще ви говоря за белезите на последното време в нас. Защото аз не проповядвам на църковна институция, аз проповядвам на двама или трима събрани в Божието име, които съставляват една духовна връзка, наречена тяло Христово. И моля ви, когато ви проповядвам, не мислете за хората до вас, а мислете за хората, за човека в вас. Дано да няма множествено число за хората в вас. Тогава отивайте при кайнара да ви дава направление за един определен вид хора, лекари. Но ако ти разпознаеш белезите на последното време в себе си, ще се пазиш дявола да не те превърне в проводник на тези белези в твоето семейство, в твоята църква, в твоето общество и в нашия град. И в нашата страна. Римляни, извинете, Лука 17 глава, 26 стих ни казва: ще стане, както стана в Ноевите дни. Така ще бъде и в последните дни, когато човешкият син идва. И аз ви моля да слушате внимателно за себе си. Хайде всички да кажем, слушам за себе си. И когато ми се ядосате от тази проповед и ми се обадите, пасторе, не та ли е срам точно за мен да проповядваш? Аз ще ви кажа, не, не ме е срам, защото аз точно това ми е работата. Да проповядвам за теб, не за съседа ти. И така, нека да отворим Римляни първата глава, 20 и 23 стих. Римляни първата глава, 20 до 23 стих. Понеже от създаването на света, което е невидимо у него, сиреч вечната му сила и божественост се вижда ясно разбираемо чрез творенията, така щото човеците остават без извинение. Този стих поставя всички хора в ситуацията на избор. Ще има хора, които не познават Исус.
Но няма човек, който вижда с очите си, да не вижда Божиите творения. А слепците, слепците ги пипат. Виждайки, пипайки ги, ги виждат. Майката вижда Божественото творение в живота на детето си. Бащата вижда Божественото творение, особено ако присъства на раждането. Аз, откакто присъствах на раждането на Елисавета, вярвам повече в Бога. Защото това е нещо велико, раждането. Разбрахме за едни хора, които са загубили 25-годишния си син при инфаркт в чужбина. Вечерта детето си ляга и сутринта е мъртво. Когато следващия път видиш своя син жив и здрав, разпознай божествената намеса. Когато следващия път видиш детето си живо и здраво, разпознай божествената намеса. Нашата сестра през тази седмица имала едно изпитание. Бързичко, сестра. Аз ще ти го държа. Ами, благодаря на Бога първо за приятелската ръка, която беше протегната над малкия ми син. Аз съм майка на три деца. Малкият ми син, с него преживях един кошмар, който наистина Исус беше с нас. Бях му купила един готов мит и му го бях накъсала, обаче той харесва да яде по-големи парчета и да вземе, и бях оставила, и дигах леглата през това време и друг път съм го оставила да се храни сам. И през секундите, който се обръщам, той е налапал някакви така доста големи хапки кремвиш, не знам къде са застанали, и го гледам как почва да посинява, нито да се опитва да изплаква, започна да посинява, да се пени, и аз в този момент излезнах с домашните си чехли и почнах да викам за помощ. До нас има една баничарница. Отидах до нея, за да накарам да се обадят по телефона. Не се сещам, че трябва да викам бърза помощ. Просто бях в такава паника, защото той се влушаваше с секунди просто. И тя вика, какво става с това дете? Нищо не мога да кажа, просто викайте бърза помощ, викайте бърза помощ. Бърза помощ дойде след 20 минути. Но, благодаря на Бога, бях изпаднала в страхотна паника. Хората, които бяха около мен, бяха повече от малцинството. И в една безисходица, просто не заради моята молитва, просто виждах Божия да ни заслужи на милост. Казвах, Исусе, докато дойде ли не, като ни направиш нещо, това дете изпадаше в безсъзнание. Всеки около мен казва, че то си отива. Отива си и посняваше, и посняваше още повече. В момента не знам откъде изкочи един от малцинството, едно момче младо. Съжалявам, ще се опитам да бъда подредена много бърза. Но като се обърна, просто за мен някои неща бяха просъница. Той го грабна и каза, дай ми детето. Защото се опитвахме преди това да му изкарам езика, той ме захапа. Не можа нищо да стане. И в момента, който той го сложи на земята, вдъхна му в устата пак въздух. Защото видя, че аз нищо не мога да направя. Просто само търсих линейката, тя нямаше никъде около мен. И в момента го натисна тук, аз вкъщи също се опитвах, но нищо не ставаше. И в момента, който го обърна, и в момента, който казах, Исусе, направи нещо, всичко повърна обратно. Слава на Бога! Трябваше. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! От тук нататък, всеки път, когато нашата сестра погледне детето си, ще даде слава на Твореца. Но моля ви, всеки път, когато вие погледнете вашето дете, отдавайте слава на Твореца, без да ви се е случило това нещо. Без да ви се е случило. И Библията казва, хората са без извинение, когато гледат Божествената слава и се страхуват. Когато гледат Божествената слава и не вярват. Защото безпокойството, което ни насаждат това, не знам по каква причина, общество, медии и прочее, нагнетяването на усещане за криза е атака срещу нашата сигурност и вяра. И бесовете вярват и треперят. Тук Бог говори за една вяра, в която признаваш Твореца, служиш Му и Му отдаваш почет. И ако ти се отдадеш на безпокойството, страха,
усещането за криза, дори да си загубил работата, дори да нямаш какво да ядеш, дори и Бог да не те избави, ние няма да се поклоним на образа на страха и злото. Вярваш човек ли си или не вярваш? Вярващите хора, според смисъла на Римляни 1 глава 20 стих, виждайки творението на Бога, а ние имаме и Божието Слово, застават в страхопочитание пред Него, приемайки Неговите морални норми. Римляни, цялата Римляни 1 глава ни говори, че Бог естествено е сложил в нас усещането за морал. Римляни 1 глава ни говори за вроденото в нас благоговение пред Бога, което през годините заради грехопадението се изражда, пропада и изчезва и се превръща в бунт срещу Бога. Тази сутрин имаме един апел към вас. И този апел е: бъдете вярващи. Простички думи. Бъдете вярващи. Защото ако в теб и мен се намират атрибутите на последното време, ние не сме вярващи, а невярващи. Ние не сме от светлината, а сме от тъмнината. Библията ни говори, че последното време ще има такава опасност да няма вяра. Исус каза, ако дойда, дали ще намеря вяра? Затова след това уточнение и това свидетелство на Божия слава, че Бог е спасил това малко братче от нашата църква, ние започваме да си мислим и да говорим и да разпознаваме в нас белезите на последното време. Защото Бог е разбираем чрез творенията, и хората, разбирайки божествеността чрез творенията, не му отдават слава. Тогава, когато ти знаеш за Бога, чрез творението, чрез Божието Слово, не дай си Боже, чрез еженеделното си посещение в църквата и не му отдаваш слава, ти оставаш без извинение в погибел. Ти оставаш без извинение в земния ад. Ада на земния страх, ада на земното безпокойство, ада на земните грешки. Защото, моля ви, проверете себе си и ако правите неща без увереност в Бога, а от страх от бъдещи събития, вие правите грешка. Без значение дали това е в бизнеса, без значение дали това е в материалната сфера, без значение в каква посока ти правиш дела, продиктувани от страх, то тогава ти правиш грешка. Защото християните, вярващите хора, как каза Библията, ние ходим с вяра. Хайде всички да го кажем. Аз ходя с вяра. Така че вярата не е само в нас, вярата е и с нас във всяка стъпка, която ходим. И нека да видим дали ти и аз имаме право да ходим с вяра. Разбираме, че само вярващия човек може да ходи с вяра. И разбираме, че само вярващия човек отдава на Бога слава. Библията продължава, че причината, заради която Бог не разпознава това поколение от Римляни 1 глава 20 стих е, че освен, че не му отдадаха слава, те останаха неблагодарни. Колко от вас тази сутрин имат поне едно свидетелство, като нашата сестра, дай Боже да не е толкова опасно за живота, но свидетелство за божествено чудо и намеса в техния живот. Могат да си дигнат ръката? Вау! И аз имам. Тогава, когато ние живеем в безпокойство, въпреки че имаме преживяванията на Божията слава, водителство и чудеса в нашия живот, то ние сме неблагодарни. И живеейки в неблагодарност, живеейки в нежелание да служим на Бога, живеейки в страх и неблагодарност, ние напускаме възможността да бъдем спасени. Ние оставаме без извинение в нашето падение. И Библията каза, че понеже останаха неблагодарни, те изпаднаха в отчаяние,
в огорчение, в депресия. Те имаха привидна мъдрост, фалшиво богослужение, безправедност в него. И това е атрибута на последното време. В последното време ще има фалшиви богопоклонници и фалшиви богослужение без усещане за Божията слава и без божествените атрибути на благодарност и любов в това богослужение. Религиозни богослужения, които са перфектни, по-точно изглеждат перфектни. Умолявам ви, когато някой ви говори за перфектна църква, за перфектно богослужение, за перфектен пастор, за перфектен вярваш, бягайте далече. Плюйте си на петите и бягайте далече. Умолявам всички хора да казвате на други хора, неперфектни из Пловдив. Ако се усещаш, че са в, ако се усещат, че са в перфектна църква, да дойдат в нашата неперфектна. Ние сме неперфектна църква, с неперфектни вярващи, изпълнени с желание да угодим на Бога. Но нека това да не ви извинява. Защото аз казах, изпълнени с желание да угодим на Бога. Защото другото нещо, което трябва да разпознаеш във вярващия човек е желание и резултати в развитие. И аз съм проповядал скоро за развитието, няма да влизам в подробности, но ви казвам, когато видите, че един християнин последните 50 години е един и същ, затова страдания бач коли са тук, защото те се променят. Колко години сте в нашата църква? 53 бяхте, казахте миналата неделя. Развитие. Обърни се към Бога, тая сутрин се обръщаме само към Него и му кажи, Господи, дай ми сила да се развивам. Който иска, разбира се, аз не карам на сила, всички да иска да се развиват. Фалшиво богослужение. Как да разпознаваме фалшивия вярваш и фалшивото богослужение? Благодаря ти. Или последните дни в нас и последните дни в обществото. 28 стих на Римляни, първата глава. Понеже отказаха да познаят Бога. Колко от вас вярват, че последно време, последните 5 години хомосексуализма експлодира и има и разпознават това и виждат една някаква хомосексуална вълна ни залива по целия свят. Разпознавате ли това? Чувате ли го по вестници, телевизии, радио? Що така се случва? Що така се случва? Надявам се да знаете. Намира се в Римляни първата глава. Там се казва за хората, които носят атрибутите на последното време в себе си, живеят в тези атрибути, те са вярващи хора, тук не се говори за невярващи хора. Те са вярващи хора, които живеят с атрибутите на последното време в себе си, не се развиват, не се стремят да се угодят на Бога, Бог ги предаде. Като чуете хомосексуализма от дявола или от Бога, Бог, не знам дали от дявола или от Бога, самия хомосексуализъм, но Библията пише, че Бог предава хората с атрибутите на последното време в себе си на развратен ум. И там се изрежда, че има малки деца, да ни говоря повече. И нека да видим сега как, кои са тези атрибути на последното време и как да се предпазваме от атрибутите на последното време в нас. 28 стих на Римляни първата глава. Понеже отказаха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат неприличното. Първият атрибут на последното време е неприличното. Помисли дали ти правиш неприлични неща. Някой ще кажа, никога не съм правил неприлично нещо. Колко от вас, като си купят билет за концерт, смятат, че и театър, смятат, че е неприлично да влязат в концерта или в театъра и представлението 35 минути след като е почнало. Прилично ли е
или е неприлично. Мълчите. Прилично ли е да влезеш на театър 35 минути след представлението или е неприлично? Благодаря. Ай, на кино ходим по-често, май, отколкото на театър последно време. Прилично ли е, няма ли да те освиркат, защото киното не е театър, няма ли да те освиркат и да те навикат в залата, ако влезеш в киното 35 минути по-късно, ако е отворена изобщо вратата, защото може и да е заключена, и да се разкараш да си търсиш мястото. Може някой да те сбуха в тъмното, без да разбеш от дете дошло, да паднеш по-бързо. Ми що правим и тия неприлични неща пред децата си за църквата? Колко от вас вярват, че не трябва да се правят неприлични неща пред децата? А! Първи белег на последното време. Да правиш неприлични неща. Аз казах най-безобидното. Но вие може да си наредите списъка нататъка, колкото си искате. Второ. Всякаква неправда. Мисля, че няма нужда да обясняваме. Защото са 23 белега. Съм си намислил. По 2 минути добре сме. Всякаква неправда. Нечестие, алчност, омраза. Аз ще се спирам на местата, където мисля, че са важни за християните. Омраза. Разпознаваш ли омразата в себе си и бързаш ли да изчистиш от себе си? И разпознаваш ли омразата около себе си и спираш ли тази омраза? Алчност. Ще ви кажа какво е алчност за християните. Колко от вас вярват, че ние трябва да даваме за Бога? Може седи на ръката. Вау, благодаря. Личи си другата неделя, веднага след богослужението, или, извинявам се, другата неделя, да, веднага след... Как ще го направим? Али още не съм решил да не стане, да се объркаме. Ще имаме годишно отчетно събрание, там ще кажем приходите на църквата, разходите и прочее, но наистина сме благословени в даването и аз виждам. Но нека да видим какво е алчност. Алчност е да знаеш, че трябва да дадеш 10 лева за Бога, обаче да дадеш 5. Това не само е алчност, но и глупост. Защото по-хубаво хич не дава 5 лева. Ако на теб ти се свиди и си алчен за Божиите пари, първо се справи с алчността си, пък после давай. Нека ще кажа, бре, пасторе, ти пък какъв си такъв да ни кажеш да не даваме? И да, когато се дава, трябва да се дава с вяра, че опитваш Бога, или с вяра, че Бог те благославя и си му верен. За нас в тази църква не е важно количеството, а качеството. Трябва всеки да дава по правилния начин, без принуждение. Така че моля те, ако трябва да дадеш 10 лева за Бога, но ти се свиди, алчен си и даваш 5, не давай тези 5, преди да се оправиш със алчността си. Църквата ще се оправи, не се притесняйте. Господ е нашия снабдител. Няма страшно. И ток ще има, и климатик ще има, и парно ще има, не се притесняйте за това. Брат Данчо, няма да ставим гладни и жадни. Той е строител, аз съм строител, он направи една строителна бригада, нещо между богослуженията, да фърлим малко бетон, не се плашим от работа, зато и сме си и заедно, трудолюбивчета такива. Да, това е един добър пример, на 64 години и ми казва, докато дишам, ще работя за Бога. Това е пример.
Така че моля те, не се грижи за нас. Бог ще се оправи с църквата си. Грижи се за себе си и за своето помазание, и за своето сърце, и за своето спасение. Пази се от алчност. Омраза, вече ви казах. Завист. Аз имам проблем с завистта. Като видя някой с BMW седмица, направо ми завърта сърцето. Ама като видя някой, че дава 5 BMW-та седмица, направо ми става лошо. И тогава Бог, отивам да се моля, и Бог ми казва, доволно ти е моята благодат. Завистта е нещо, с което трябва постоянно да се бориш. Поне с мен. Сигурно има тук добри хора, които... Защо? Да, сигурно има хора, които нямат проблем с това. Но аз имам понякога. И трябва да се боря. Трябва да бъда чувствителен. И трябва да бъда постоянен. Имаш, всеки един човек има слаби места. Колко от вас биха ми помагали, за да ми признаят това? Във всички тези неща, които ще изброя и които Библията изброила, сигурно са още десетки белези на последното време, има неща, с които ти се справил и нямаш проблем. Има неща, които са органически ти ги носиш в себе си и трябва да се справиш. Примерно един пастор от Корея писа в книгата си, че имал проблеми с говоренето и понеже имал проблеми с говоренето, си носил един джоб с камъчета и всеки път, като почва среща, слага едно камъче под езика. За да не говори. За да се спре, за да се замисли преди да говори. Разказва ни се за един велик оратор в миналото. Аристотел ли беше? Древногръцки, не съм сигурен кой е. Който имал слаб глас. И когато имал буря в океана, някой знае ли кой е той? Дио? Демостен, благодаря ти. И когато имал буря в океана или по-точно Средиземно море, той излизал пред бурята и крещял с цял гърло, за да се приучи да говори високо. Джордж Буш, ако сте чели неговата книга, имал дислекция. Аз от време на време плюя, като говоря. Той имал дислекция. И дори и като президент съм виждал записки, мисля, че в книгата ги има или ги описват. Думите, които са му били трудни, са му ги изписвали с огромни размери, за да не ги сбърка. И въпреки всичко, книги са написани с неговите грешки. Защото някои са били смешни. Наричал е президентите куче или нещо. Дислексията е такова заболяване. Казваш дума, която всъщност не трябва да кажеш. Но той беше президент на САЩ. Приятелю, след малко ще препускаме през тези белези. Моля ви, разсъждавайте върху тях и вкъщи. И някои от тези белези просто са се случили в твоя живот и никога няма да дойдат. Или и да дойдат, ти бързо ще се справиш с тях. Но има белези, които трябва да се бориш всеки ден. Всеки ден. Всеки ден. Завист. Убийство. Аз казвам църквата за духовно убийство. Слава Богу, никой не е убиец, но абортите също са убийство, така че виждайки в този свят колко много аборти се правят, разбираме, че живеем в последното време. Свада. Това е много хубава българска дума, която заслужава една цяла проповед. Свада, свадливост, готовност да направиш скандал. Готов всеки един момент да се развихри в спор. Измама, злоба, клюкарство,
клеветничество. Това са все неща, които сигурно ще се върнем за една отделна проповед, и това са клюкарството, клеветничеството, измамата са грехове на говоренето, и сигурно е време скоро да говорим за думите, защото по думите си ще се оправдаем и по думите си ще се осъдим. Но клеветничеството е нещо много интересно, което ви умолявам да го чуете като определение. Това е лъжа, с която се злепоставя някой. Не случайно Библията казва, че трябва да се обвинения, трябва да се приемат със свидетели и тези свидетели да се проверяват да не са лъжесвидетели, ако искаш изобщо да се занимаваш с тази работа. Примерно аз днес съм обстрелян с едни имейли по 3-4 страници и трябва да взема отношение и мисля да отговоря с три думички. Абе, вие църкви нямате ли си да бачкате в тях и се занимавате с простотии? Хора за спасение в вашите градове няма ли? Вие съседи нямате ли да им проповядвате, ако не сте пастори? Вие нямате ли си душа за спасение, ами се занимавате с глупости? Клеветничеството е опасно нещо. Това е лъжа, с която се злепоставя някой. А най-голямата лъжа, знаете ли коя е? Полуистината. Дявола никога не лъжи 100%, много бързо ще му повярваш. На него му трябва 5% лъжа в истината. И нещата са супер. Богоомраза. Нахалство, нахални. Каза Библията, последно време хората ще бъдат нахални. Виждали сте нахални християни? Ако има нахални християни, значи или нахалството трябва да спре, за да останат християни, или нахалството ще ги отведе в Римляни 1 глава 20 стих. Каза, остават без извинение. Горделиви. Както ви казах за завистта, защо да не ви казах за гордостта? Това е нещо, с което аз се боря. Много съм ядосал. Сега от години, разбирам и се, опитвам да се поправя, но като бях млад, отивам при някой човек и му се похвалвам за нещо. От го знам, че е завистник. И като му се похваля за нещо, значи аз имам разпознаване, дарбата разпознаване на духовете. Примерно днеска се молим хвалението и гледам ги. Време на време се моля, време на време се много кога и поглеждам. Дарбата ми работи с поглед, не с пипане. И ги виждам. Какво мислят? И така и вас като ви проповядвам, ви виждам. Някой път се конфронтирам с вашите негативни мисли, някой път Бог ми дава милост да не го правя. И този път, когато бяха хвалението, гледам ги. Викам сега, зато и съм ги извикал да се молим 15 минути. Искам да видя какво ще направи молитвата. И ги наблюдавам какво прави молитвата. Лицата им се промениха на хората, които всеки си има с някакъв проблем, някаква грижа. Хвалителите не са като пасторите, сме си направо машини за проповядване и сме 6 всеки път. Но хвалителите са си не ръкоположени служители. Те са си не перфектни. И трябват малко повече наблюдение. И гледам. Как започват да тези, които искрено се молят, започват да живват. Моли се, ще живниш. Върни се към човека от теб и му кажи, моли се, ще живниш. Ще живниш. Аз ги гледам и виждам как живват. Затова съм пастор, доброволец. Защото като най-готиното нещо, като пастир, е вашите физиономии. Като дойда на богослужение и в началото на службата, като ви погледна, скривени, навъсени, и малко по малко виждам как Словото, каза Библията, ви обновява.
Валението ви събужда, молитвата ви изгражда, правейки го това и с мен. И си казвам, струваше си. Струваше си. Приятелю, обръщай лицето си към нещата, които ти носят надежда. Защото само надеждата ражда вяра. Обръщай лицето си към събрание, което ти носи надежда. Защото само чрез надеждата Бог работи чрез увереност да ти даде вяра и резултати. Обграждай се с хора, които като се видиш или ти говорят, ти носят надежда. Има дефицит на надежда в нашите сърца много често. Живеем в свят на огорчение, злоба, грях, арогантност, нахалност на греха. Греха е приел такива форми, че ние просто се чувстваме някой път като прибити кучета. Така че, моля те, пази се от буклук. Обграждай се с хора, които ти носят надежда. Носят ти надежда. Които ти помагат. Петя, не знам дали е тук. Ами на една инициатива. И Нено, здравейте. Тя имаше една инициатива, която е много важна за закона, за образованието или за детето, така ли не разбрах? За образованието, нали? И там има страшни членове в този закон, които са опасни. И Петя дойде ентусиазира на Фейсбук. Браво, Петя! Бог ми даде нещо обаче. Нека да направим нещо позитивно. Всички хора го приеха, снощи се събрахме инициативен комитет. Да направим нещо позитивно. И то е комитет за основаване на училище. Каквото е да е закона за образованието, ако имаме училище изпълнено с принципите и морала на Бога, със сигурност ще имаме добро наследство от деца. Така че, ако искате да участвате в този инициативен комитет, може да се обадите на Петя, Жана, Мими Гайдарова, Мими Димова, Ники го няма, Ники Говедарски са, Ники Здравейната виждам тук. Кой друг беше? Тошко Паришев и моя милост. На 9 февруари вечерта ще имаме учредителното си събрание. Защото трябва да направиш нещо. Аз виждам негативите в това общество. Броя имигрантите около себе си. Виждам проблемите, които се случват и в политиката. И виждам, че България е стегната в обръчна цирка. Да правиш неща, които изглеждат случайни, пък всъщност са дълбоко планирани. И това не е от вчера. Горделивите хора, каза Библията, гордостта е предшественик на падението. Пази се от гордостта. Аз имам проблем с гордостта и постоянно се боря с нея. Постоянно правя всичко възможно да се опитвам, когато усетя, че сърцето ми се надига, да се връщам обратно в смирение, защото знам, че Бог на смирените дава благодат. А аз съм зависим. Ако се чудите защо пастор ви е малко трала-ала, то е защото той е зависим човек. Аз имам зависимост. Тази зависимост е от Божията благодат. Аз не мога без Божията благодат да изляза на амвона. Не мога да отворя книгата и да я чета. И не мога. Аз съм зависим. И Библията казва, Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Ако усетите някой път, че случайно е пробляснала благодати към вас от мен, значи случайно съм се смирил. Но Бог не дава благодат на горделивите хора.
А гордостта има много измерения. Ще не мога да я кажа, да говорим, да изчерпаме темата. Просто в момента штрихираме нещата, върху които всеки един от нас трябва да работи ежедневно. Самохвалство. Вижте как гордостта и самохвалството е сложено едно до друго, сякаш за да ми помогне да спра да съм горделив. Аз ви разказах какво съм правил преди време и с какво се боря. Защото самохвалството много често е продиктувано от гордост. Да поставя, да застанеш над другите, да изпъкнеш, както в моя случай. И аз хванах това, че колкото по-малко се хваля с нещата, толкова по-лесно се смирявам пред Бога. Самохвалство. Изобретатели на злини. Аз наистина съм учуден, как някои хора, които се наричат християни, могат да имат стотици патенти за зло. Запазени марки. Патентовано зло. През годините праволинейно спазят си патента и го употребяват. Чуден съм. Но всъщност не бива да бъда учуден, защото Библията казва, че това е атрибут на последното време. Тоест, това е полъх от дъха на Антихрист. Когато видиш, че един човек и неговите действия произвеждат зло, това е дъха на Антихрист. Когато вечер не спиш, а куриш планове, как да запалиш къщата на съседа, как да му пуснеш хлебарки под килима, как да забравиш водата, за да го наводниш, как да го оплюеш във Фейсбук. Не дай си Боже, ако ти дойде и муза, да почнеш да пишеш или да правиш бомба, ти вече не си само докоснат от полъха, от дъха на Антихрист. Ти си обладан от духа на Антихрист. Защото дъха на Антихрист може да дойде вечер при всеки, да го сръга в ребрата, да го събуди посред нощ и да каже: той несправедливо постъпи към тебе и ти сега трябва да изи. Изобретатели на злини. Непокорни на родители. Колко от вас имат живи родители? В следващия ден, следващите три дена им покажете покорство по някакъв начин. Не да им пратите 100 лева по пощата. Ако имате, направете го. Това не е покорство. Може да сте възрастни вече, обадете се по телефона или най-хубаво да отидете там, поднесете цветя, изразете покорство. Библията казва, че това е свързано и с дълголетието. Бог притуря години на тези, които уважават родителите си, които ги почитат, които са им покорни. Безразсъдни! Простотията мисля, че няма нужда да се дефинира. Вероломни! Тази дума се опитах да й намеря определение и я казах: агресивна подлост, коварно нападение. Вероломството означава агресивна злоба и подлост. Всеки човек може да бъде подъл от време на време, мъничко там. Но когато това е агресивно, воинстващо, то много често се съчетава с производители на злини, тогава става вероломство. Вероломно е нападението на Хитлер над Русия, за да
покажем какво означава тази дума. Защо е вероломно? Защото Хитлер сключва договор с Сталин и казва, няма да се нападаме 10 години, разделяме си Полша 50-50 или там по някакви проценти и всеки е щастлив, мир и любов 10 години, точим оръжие и след 10 години пак ще се срещнем. Сталин е много е повярвал на Хитлер, но вероломното нападение на 21 юни, ако не се лъжа, 1941 година, тогава ли е, сестра? Унищожава цяла Украина, стига чак до Москва, защото вероломните нападения са изненадващи, агресивни, подли и много често добрите хора са заварени, неподготвени. Казвам, че Сталин е бил добър, ама в случая той е жертвата. И продължаваме нататък. Без семейна обич. Без семейна обич. Моля ви, приятели, пазете любовта в семейството. Колкото и да ви струва. Пазете любовта в семейството. Аз съм на 44 години. Като бях малък, всяка сутрин се гушках при мама. И сега всяка сутрин се гушкам при жена си. Тази сутрин ми казвам, моля се, гушни ме. Снощи, защото малко така проповядвах в домашното събрание. И тази сутрин ми казвам, моля се, гушни ме малко. И ако погледнете отстрани, ще видите как снощи един баща удря по масата и каза на всички строени така. Нали? Планове правихме нещо. И сутринта искам да се гушна. Защото обичта те кара да си близо. Бързо ти помага да решаваш твърдите моменти. Така ли е в твоя живот? Така ли е в църквата? Според финансовото си състояние, успяваш ли да демонстрираш любов в семейството си? Спомни си един ден, когато Тонито имаше нужда да й демонстрирам любов. Направихме няколко букета цветя с децата. Идва първия, казва, здрасти, ние те обичаме. Заповядай. Тя се успокоява. Нали? Колко е хубаво. И след това идва втория, казва, здравей, обичам те. Заповядай. И идва третия. Въображение. Казва, ма нямам пари. Тебе ти е лесно, отиваш минаваш, вземаш букет. Добре, и аз съм нямам пари. Нарисувай нещо. Так ще кажа, много грозно рисувам. Няма нищо. Нарисувай, вземи един лист, ако нямаш пари за лист, ще дам без пари. Толкова ми стига милостта. Мине малко, един лист се копи 5 стотинки. Затваряш две листчета, нарисуваш едно кръгче, чертичка, две чертички, отдолу две чертички за краката, две човечета хванати за ръка, две сърца, на тях. Кажи, обичам те. Това дава дикиш повече от Опел. Сега за Мерцедес не говоря. Но е по-качествено от Опел. Направи нещо. Може би на времето на село по този начин са го правили. Мъжът се е трудил, намира един голям домат. Може би доматът е билско сърце, затова са създадени. Взема той голям домат, билско сърце и го носи на милата и казва, ето, ето такова е голямо сърцето ми за теб.
Има начини да покажеш семейна обич, ако я имаш. Има начини да покажеш християнска любов в църквата, ако я имаш. Ще намериш въображение да покажеш братската си любов, ако я имаш. Защото ако я нямаш, няма какво да покажеш. И си част от проблема на последното време. Мисли. Аз избирам да живея в любовта, а не в всички останали гадни думички, които си казваме днес. Безмилостни. Коравосърдечни. Най-невероятното нещо, което за първи път ме провокира днес от този пасаж, който между другото ми е един от любимите в Библията и обичам да разсъждавам върху него много често, е 32 стих. Нека да го отворим. Които при все, че знаят Божията справедлива присъда, че тия, които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, но и одобряват ония, които ги вършат. Нашето българско общество е предизвикано в този стих от вчера. Едно е да не обичаш един човек, по-точно извинявам се, едно е да не приемаш политическите възгледи на един човек, друго е да одобряваш действията срещу неговия живот. И точно в това е провокацията. Зарадваш ли се, удоволстваш ли се от неправедните неща? И ако усетиш тази радост, бързаш ли да се покаеш, да кажеш: о, Господи, какво си помислих? Моля те, прости ми, абсурд, Някой път имаш някой враг и се опитваш да се справиш с омразата му, казвайки: оставям го на Бога. И това е супер, нали? Колко от вас вярва, че когато някой те мрази, трябва да го оставиш на Бога, а не да отмъщаваш? Супер. Обаче ти го оставяш на Бога със съзнанието, че трябва да бъде наказан. Очакваш всеки един момент Божието провидение. А ти трябва да го оставиш на Божията милост. Този стих казва, че най-големият проблем не е да правиш нещата, а да ги одобряваш. Най-извратеното разбиране за вяра в Бога е никога да не правиш лоши неща, които изброихме, тези 23, но тайничко да се радваш, че някой ги върши срещу другия. Така казва 32 стих. Това е най-извратената вяра в Бога. Нито едно от тези неща да не са в тебе, но да се радваш, да одобряваш, когато някой върши тези злини. Библията Пълноценен живот в Святия Дух го е казала много хубаво в едно изречение, с което ще завърша. Това е, когато грехът става развлечение. Удоволстваш се от падението на другите, грехът става твое удоволствие, твое развлечение.
И точния цитат от Библията. Не е, не е текста на Библията, а обясненията под черта. Грехът се усилва във всяко общество, разбирай църква, семейство, държава, в което той не е възпиран от неодобрението на другите. Грехът се развива и усилва във всяко общество, в което той не е възпиран от неодобрението към другите. Това означава, че ако видиш, че някой мрази, твори зло срещу другия, трябва да го възпреш със своето неодобрение. Да го изолираш, да се дистанцираш. Не случайно политиците, след случилото се вчера, се надпреварват кой първи ще се обади на потърпевшия да му каже: аз се дистанцирам. За да докаже, че не е в 32 стих. Не се е радвал на това събитие. Разбирате ли това? И ако това го правят политиците, за да опазят своят морал, морален имидж, нека така да се изразя, колко повече ние, които не трябва да мислим за външния имидж, а трябва да мислим за сърцето си. Хубаво прецени дали с действията си или бездействията си, защото може да има и бездействия, ти усилваш греха в обществото, което се намираш, като не одобряваш, като не изразяваш неодобрението си спрямо някой атрибут на последното време, който се опитва да се развилнее. Отче Небесен, благодарим ти за това, че ти си обещал, че идваш. И ние ти казваме: амин, дойди Господи Исусе, но молим те в това последно време пътя да свършим, вярата да опазим и да наследим венеца на правдата. Дай ни да съхраним вярата и да живеем в твоята милост. Моля те, Отче, в името на Исуса. Амин. Слава да бъде на Бога. Тези от вас, които искат да посеят за делото Божие, без алчност, с цялото си сърце, опитвайки Бога в това, ако вече не са го опитали, да дигнат ръката си, за да получат плик. Разбрахме се, че който дава с алчно сърце, по-хубаво да се въздържи до следващата неделя. Бог се някакси ще намери начин да си платим тока, който е 2500 лева, въглищата, паражията и всичко останало. Не се притеснявайте. Вие си гледайте да си оправите сърцето до следващата неделя, защото не се знае следващата неделя, да ще се видим всички. Защото ние се молим: амин, дойди Господи Исусе. Просто дигни ръката си, за да получиш плик и бъди благословен от това, което Господ прави в твоя живот и в материалното ти снабдяване. Другата неделя трябва да имаме годишно отчетно събрание –